Даването имаше музика, но не сме забравили и за танците. В студиото при нас вече Атанас Месечков, от когото ще разберем повече за танцовия спектакъл, който ни очаква София Денс Фести или в София Денс Шоу. Наско, здравей, много ни е драго, че си при нас. Здравейте, благодаря ви за поканата. Много се радвам, че при вас ще анонсираме така едно ексклузивно събитие за страната ни, в което част от него ще бъдат четирикратните световни шампиони Дорин Фрекатано и Марина Сергеева. Това е танцова двойка по спортни танци, която така от 2013 година много бързо завоюва световните титли и грабна така купите на всички конкуренти, които са по света. Това е една ексклузивна двойка, която ще представи шоу-програми специално за българската публика. От тази гала шоу също ще вземат участие шампионите на Гърция. Интересното там е, че момчето е българин, Николай се казва, той е така представлява Гърция, но е наш възпитаник и това е така гордо за мен, че такива двойки така се развиват в танцовото изкуство. Как дойде обаче идеята, Наско, за това шоу? Защото това първо е много сложно, после ще ни разкажеш да доведем тези звезди в България, но пък и такава танцова гала вече. Как идва идеята? Идеята може би идва назад в годините, когато аз съм бил дете и никога не съм си представил, че такива артисти могат да бъдат в България и те до ден днешен не са били тук. И наистина това ми е сантимент на мен. Това е една стъпка, в която искаме така българската публика и танцово общество, не само публика, но и танцовото общество да се докоснат до едни специални артисти, които трудно биха дошли в нашата страна. Само да кажа сега, че виждаме зрителите. Дорин и Марина. Точно така, да. Интересното при тях е, че освен световни шампиони, преди седмица станаха за пореден път шампиони на Великобритания. Те пристигат на 23 април, каня ви да ги посрещнем заедно на летище Васил Левски, Разбира се, какво по-хубаво от това, че идва, ние може да кажем спокойно, Наско, тежката артилерия. Наистина си поканил. Това е най-тежката артилерия. Много малко двойки са танцували на сцени до тях, т.е. нали, знаем на световното има едни 6 двойки, които стигат до там. Разбира се, имали сме български участници на световни първенства, но с чужди партньори, никога чисто българска двойка. Както пример с Гърция, който спомена. Точно така, да. Кажи ни за българите, които ще бъдат обаче, нашите представители. Нашите представители, аз искам да започна с традиционното. Част от този спектакъл ще бъде ансамбъл София 6, които така ще ни принесат в фолклора и в нашите традиции. Всички познати лица, които имаме от танцовите формати в България, те ще бъдат част от това събитие и ще представят своите шоу-програми. Трикратните ни шампиони на България, Васил и Таня Балтова също ще участват на събитието. По-интересното е, че това ще е събитие, което не е типичното събитие да гледаме само танци, ще може така и да изпитаме част от гостите ще изпитат удоволствието на един гурме френски кетеринг, друга част ще бъдат на коктейлно събитие. И ще имаме специално автор парти след самото събитие, което е за абсолютно всички гости. Такива workshop-ове, така да кажа, работилници предвидени ли са? След като такива звезди, някои от танцовите среди ще искат да се докоснат до тях? На следващия ден след събитието ще имат възможност само танцовия свят, обаче танцовото общество, защото това е изискването на световните шампиони. Предвид нещата, които ще преподават, няма да стават за така social dancing, но за цялото танцово общество има предвидени workshopи, които са на следващия ден след събитието и специално с шампионите на Гърция и световните шампиони Дорин и Марина, нашите танцори ще могат да се докоснат до тях. Хубавото, което искам да съобщя при вас е, че всички деца до 7 годишна възраст влизат безплатно на това събитие. Само че трябва да имат придружител, който е с регулярен билет. И също така имаме 50% намаление от цените за всички до 18 годишна възраст. Но да кажем, че има и важна кауза този фестивал. Каузата е много важна. Тя е сега на 28 февруари е денят за редки болести. Ние ще подкрепим с част от билетите Българска асоциация по Хантингтън. Това е едно рядко заболяване, но то е така доминантно, което е много тежко заболяване.
много бързо се развива. То се отключва в 40 годишна възраст и протича за 20 години до летален край. Така че ние ще подкрепим тази асоциация да може да продължи да се бори за хората и да им помага. В Тук лечението, да. в лечението и изобщо в пътя им, защото обществото ни не е толкова отворено към такива редки заболявания. Ако, примерно, отворим една скоба и кажем, че в Европа има центрове за тези хора в самите градове и има доброволци и от хората, които помагат. Тук все още не сме стигнали до тази стъпка, така че аз апелирам да се замислим и да помагаме на всички хора с редки заболявания, защото да, има много заболявания по света, но редките са още по-тежки. Колко сложна е организацията на това голямо събитие с толкова много звезди? Ще успеем ли да запалим още по-силно искрата при младите да танцуват? Искрата сме измислили да запалим, дори да оставим в историята чрез едни филмови миниатюри, които ще създадем за разкази за танцовото изкуство от зародиша му до ден днешен, от това как племената са танцували до днес в лъскавите зали. Разбира се, в тези филмови миниатюри ще представим български участници, които се борят по пътя, за да стигнат до световните шампиони, като Дорин и Марина. Това ще остане в историята ни. Надявам се всяка година ние ежегодно да можем да представяме различните танцови култури, защото когато създаваш нещо, което остава в историята и може да възпитава, само тогава можеш дори да накараш хората да се замислят, че изкуството не е просто така минаване през дансинга с танцова стъпка, а то наистина е част от културата и историята на една страна. Наско, понеже отиваме към финала на нашия разговор, предполагам, че всички наши зрители се питат сега, ти организираш това събитие, но ще те видим ли на дансинга? Разбира се, че ще ме видят на дансинга така с емблематични мои партньорки, с които съм танцувал и професионално, и не. Доктор Неделя Щонова също ще е така водеща на част от събитието. Така че да очаквате една специална ексклузивна танцова шоу вечер за нашите така Деня не казахме привърженици. кога е бляскавата вечер. Бляскавата вечер, 24 април от 7:30 в София. Точно Може така, в социалните ми мрежи да Ще проверят. разберем точната локация, да. за къде е дансинга и сцената. Ами каним всички наши зрители точно на това специално събитие, което се организира. Аз каня вас да ги посрещам заедно. С най-голямо удоволствие. Мария има спортни танцови обувки, ще ги вземе, аз ще си купя, така че там сме.